Jasna svoja reč ne si zamina. Treba i men šte rasne na prahat. Един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. И много имена и лесна слава. Чу, здраво, нашия преход към връх голям Перлик продължава. В момента се движим през един много красив регион, над село Стойките. Изключително живописно е тук, зеленичко. На 1600 метра над морска сме, а върха е на 2200. Но моите песни все ще се четат. Продължаваме да катерим поредния бир с моите войводи. Нашата групичка от войводи понамаля малко, но все още се държим. В тях душата ми изля се цяла. Казваме чао на живописното било над село Стойките и продължаваме към следващото. Респект за Симо от София. Миналата година той е много се изтормози на този баир, но се надяваме някой ден да той да го изрине мощно с нас. Иху! В тях има сон за свобода, за правда, любов и благи чувства ги красят. И светли лик на нашата природа. Там моите песни все ще се четат. Там моите песни все ще се четат. Пускането по широка лъка, цял ден караме по черно на около 2000 метра от морска. Тук е много красиво. По този път карах последно преди 6 години и тогава един камък влезе в писата ми и изчупи от тегача. И приключи пътшествието, но сега се надявам да няма происшествия. Вено небе, най-светло, вено мори.
вече сме в Широка лука, ето един старинен мост. Просто да препала, но сега следва още изкачване към връх голям перник. Вижте каква красота се открива пред нас на 2000 метра от морска височина. Нататък е град Смолен. Благодарение на моята машина съм тук. Стилен Сонора. Ето го моя фотограф, който ще заснеме този велик момент. Високо над град Смолен. Вече се отклонихме от главния път към Смолен и катерим доста странен баир към най-високия връх на Родопите. Движим се с доста прилична скорост. Слушаме най-туиш и се надъхваме. Почти 2000 метра над морска, още 200 ни остават на нашата цел, най-високата точка. Сега ще настигнем новия участник от колкото на Родопите от Стара Загора. Доста здраво колело. Уважение, че ни подкрепи. Слънцето залязва след 1-2 часа. Но все още ни изгрява. В момента е 16 градуса. От време на време вдясно от нас откриват приказни гледки към билата на цел стойките. Thank you.
Може да сме на последните 200 екстремни метра нагоре. Доста са стръмни, може би над 20% на клон, доколкото виждам. Тук е много красиво, прилича малко на прохода Беклемето. Троян Карнаре. Така се вие пъти нагоре. Ето го Вели. Дига левела на спускане. Зелените поляни под високия връх. Сега сме малко под върхната точка на Родопа планина. И най-стеното виколките на България се изтъркува и моята цел отива към своето сбъдване. Пълна виколка на Родопа планина. Живо здраво на всички, достигнахме нашата цел, връх голям Перлик, най-високия връх на Родопа планина, 2200 метра. Но не можем да качим до самия връх, той се намира в гора и е в военна база. Целият връх е ограден с ограда. В момента се намираме на 2200 метра. Следва доста екстремно спускане, много остри завои, ролили камъни, остри и доста дупки. От тук до Смолен има към 30 км само надолу. Ето е групата. В момента е около 11-12 градуса тук. Слънцето се скрие, ще замръзне, до това сме с шапки и якета. Насред лятото, долу по малките градове в низните умират от жега, ние замръзваме насред лято. Но така са пътешественици. Готови са на всякакви условия в името на тръпката. Живо здраво, слизаме надолу. Айде, всички сме екипирани. Една много красива гледка на спускане от връх голям Перлик.
в град Смолян, но този път не е толкова студено. На фона на това, което беше преди половин час на връх голям перлик, тук си е направо лято.